Скъпи клиенти, представям ви още една машина. Нов нос Япония, Kubota GL33 в оригинален вид, автентичен, не е бойдисвана. Ето. Много запазена боя. Преценихме, че няма смисъл да се бойдисва. Само сериалката е сменена с чисто нова. Реверс скорости на 1200 моточаса оригинални. Ролбари. Хубави запазени гуми на 80%. Навесна система с бутилка. На цена 15 500 и с включено ДДС. Безплатен транспорт за цялата страна. Това е за тази машина. Хубава читава машина за малки стопанства. Прекрасна е. Ето е куботката. Това е.